Аз съм потомък на крал. На крал Джуниор. Аха. Аз пък съм командир Рейн Фуксис. Мореплавател, Да, гледам, че имаш нещо като... магиосник и картограф. Картограф? Да, и картограф. И аз съм същото. Само без магиосника. Аз срещнах един вестникар по пътя, айтемите му станаха в мене. Без да искам го убих. Охо, с тебе няма съм приятел. С тебе няма съм приятел. Не бе, виж какво стана? Изтървах си кофата с водата и то се подхлъзна. Ай. Удари си главата отзад. Абе аз точно зато и не ходя на... Аз не ходя на камъни, как? Тук ще е ковачици. О, супер име. Айде. Да намерим гора. Тук има гора наблизо, аз я виждам. Ами, трябва ни огромна гора. Имаш ли брадва? Имам. Добре. То се избега от прашина някъде. Да, видиш, че съм добър човек, съхранявам ти нещата. Все едното семе така. Сега, аз ще си сложа леглото тук. Охо, да, легло. Искам легло. Я дай да ти видя кораба, искам да ти видя. Кораба сега потопиха го, малка лодка имам само в мене, дето в джоба си прибирам. Ай, кой го потопи? Бай Ганио ли? Не. Един стар пират гадня. Олехо. И колко дни вече, и колко години пътуваш до тука? До тука пътувах по северо-западната река, която близо до точката на събуждане. Там стигнах края и потеглих през планина, минах, пътувах по камъни, до морското дъно и след това... Срещна ли спомбач? Срещнах един такъв... Как се казваше? Вестникар. О, ти там ли го уби? Там на камъните на морското дъно. Так му си взех кофа с вода да се измия и се изтървах и то се подхлъзна и падна. Във водата. Не, падна. На глава падна камъка, му щупи главата. Аха, ясно. Подхлъзна се и се претрепа. Изпадаха му чаркуляците и аз му ги събрах. Пътувах първо към един остров, срещнах по пътя. Разгледах го, не ми хареса за ковачевци. Оттам на тука дойдох и това място ми хареса. Аха. И за какво мислиш да оставаме тука? Аз ще оставам, за теб не знам. Мисля да съм с теб, защото той няма как. Той не че къде. От около 3 години търся някой. Разбираш ли? 3 години. Ти си полудяло то виждам, че сте разкъсани грешки. Командире. Летя, всичко правя. Тука, чакай малко, аз го чувам тос. Тъпа. Здравейте! Господин вестникар! Прибрах ви нещата в мен. То жив! Аз ти казвам. То жив! На обелиска го занесох. Просто чаках да се събуди. Дръпни са малко да ти си дам нещата. Ела с мене. Да си ти дам нещата. Вестникарче, тук съм. Идвам, командира. Ей, тук си ти ги дропвам да си ги вземеш. Аз съм такъв ковач, обаче ковачите, за съжаление, още нямаме миньор. Така че сещате се какво отивам да правя, нали? Да копаеш мините, колкото можеш. Ти не си специалист там. Той аз не съм специалист в строенето, мога само бейсик постройки да правя. Помежду другото, командира, аз как трябва да се меням виждането с кой е... F5 обаче, това е забранено, така съм го замислил. Грифиш много кире на батко. Дедо Боже ще се кара. Батко, сега ще го правим.
Ей, сега ще го върнем. Дедо Боже ще се кара. Аз отивам Ма да... той ми е баба, брат. Той ми е баба, дядо де. Той на мен, аз съм Дедо Боже. Ей, че значи от едни потомък сме. Аз съм Дедо Боже, бе. Ти от кои земи идваш? От земите на атеоритите или от страните на... Атеотритите. Не, те ги карах. Аз си каза, идвам от Валхала. Че и аз от там. Ами съм те чувал, чакай сега. Това да го взема и да щупим листата, че Дедо Боже ще се кара. Сега, не си ме чувал, защото аз съм в тайна. Аз съм тайния бог. Никога не си идвам. Аз съм таен бог, никой не ме е чувал, защото... Абе, дълга история, ма накратко... Трябваше да съм скрит, за да не ме изядат. Ако искате, елате сега тука. Ти... Не ти знаем името. Не ти знаем името, не ти го пише. На мен? Как се казваш? Да. Мартин. Мартине, ти какъв си? Вестникар. Само хваля. От какъв род си? Това да питам. Питам от какъв род си. Нищо чувам. От какъв род си? Идвайте сега с мене. Да копваме. Фиданки. Ама не бе, това фиданки за... Сакайте сега. Вижте кой има. Аз съм за това винаги да знаеш. Пробвай се. Ама сега. Храна? Ало, храна? Храна ми трябва и на мене. Трябва ми. Сега ще се върна с някой друг месо. Добре. Трябва да намерим и лекар да прави лечебни супи. Я е проблем. Ще накарам това да го кътнеш, защото тук няма. No. Добре, късмет си вкарах. Нека малко още да побием. Ало, да. Виждам, че ма следиш, господине. Господин вестникарчо. Да, бе, аз трябва да питам нещо. Кай бе, господин вестникарчо. Тъй, аз наистина сега не мога да пиша вестници, защото някъде. Та, поне фирма да развивам. Кой да развиеш? Баткоро! Горе! На тая има много ловци! Някой тук животновът да бил. То там дано животновът, че там такива има. Много притус. Ма страшно много. Отивай, вземай ги, развивай ги.
Абе, сигурен съм, че на този широк свят има още хора. Най-вероятно има, ама още не сме ги открили. Ало, има ли Те са още забрани хора на го този прави, широк свят? Едва ли те чуват? Ама, питам си, бе. Ало, ти ковач ли си, бако? Тос по колюб мобифона. Ковач ли си, та знаеш как се правят тези неща? Но не, по принцип, ама мога да се науча да. Вземи тези Ма неща, чакай, тръгни на север, ще научиш. Аз съм ковач. То трудно, защото аз и миньор съм станал да ти кажа. О, тук му трябва ни миньор. Ама аз тук съм вече, да излезна. Ще изкараме с магията на динг-донгите. Динги-донги. Моля, телепортирай този човек Тук е, при бе, нас. вече е тук магията на динги-донгите го докара. Супер! Ела са, моля те! Отиди ни помагай! Ние тук с ей този с приятеля. Те Ей с този. масички ги дай да... Опа, сори. Дай да ги С ей този разгледаш, тук. защото май знам как се ползват. Нареди ги някъде. Виж какво може с тя да се прави. Аз зная. Виж. Ей такова. Това се А, ползва за не. копаене. Защо се? Чай. Елате да ви покажа. Някой храна да има. Аз нямам. В печката има. В печка има. Моля ковач. Аз съм ковач. Моля отиди да бери малко мъд. Вижте как се копайствам. Това магия. В парско материал искаш да бъде. Аха. Ето чукат. А в вижте колко много последното изкара. почвате да ги правите. Аха. Виж ти какъв чукнат имам още на... Ама той не е много. Откъде? Аз съм го изкопал. Вижте колко много фармих. Колко рангозо? Дебре. Ехе. Браво бе. Ивранов е мога да ти кажа едно нещо. Ивранон. Ивранон, ела ти кажа нещо. Идвай сега тук с мен. Ей, да ни чуят. Няма материал за цялото, така че само така. Не знам какво са разбрали. Защото то от стрим и много трудно ще го кътва. Ама говори все пак с него. Ама пишете. Пишете си по... С него и той каза, че е съгласен в принцип аз ти да снимаме, смисъл, мисля, че така каза. Говори все пак с него, не знам. Ох, да просто... Храната се малко харесва ли ти се? Команд. За все ми харесва. Ама сега Някаква трябва храна да има отида ли? да...
да пусне някой друга вода. Аха, хал, Ей, бе. аз храна в печката, командири, моля ли да я взема? Кое да вземеш? Храната от печката, че не мога и много съм Дай гладен само вече. една и аз да апна, че само на 3 бучита съм останал. Да поне ела, покрива да вземи завърша. Да. Що дървото хабите? Ей, това ползвайте, това повече. Ама да направим от чаркол, бе. Аха, да. А, така. Айде, така гости. Да има малко. Да, някой да легне да спи, че ден да стане. Ден, бе. Ти слепо око си станало. Може. Дали? Аз виждам, аз часовник има. Лоша работа. И на мен да ми даваш. Аз къща трябва да може да ни спаси от гадостите, които срещнах по пътя. Ало? Абе, командире. Кажи, бърко. Абе, къде е този чест да оставя тия айранчета, че ги намерих в една пещера? Ей, тука. Ей, виж тука, тука. Ей, сега след малко ще ги преместим вътре. Почвам вътре да ги местя и ковачница ще построиме. Това за сега да напази от лошите неща, които срещнах в широкия свят. Честа и сега ще ги приместя чистовете. Чи налага са. Ковачница сега ще направим, но за сега ще ги държиме. Навесче ще направим и сега да ги държим под навесчето. Къде ги оставя тия сайранчета, че не те разбрах? Ей тука, в този скодиния. Къде отидоха ония двамата? Не разбрах. Мгм. Изчезна.
Знаха някъде в далечния свят да копаят сигурно. Не знам. Айде ние двамата ходим да правим нещо. Ей, сега ще почнем. Връщат се. Ето го тос. Да, аз бях до туалетната и намерих един мой скрит чест. Съви се кой имам на раницката. Какво си ти намери? Аз имам, от много дълго време съм се скрил един чест. И тук сега го намерих. И вижте сега какво имам. Направил съм си. Вижте какъв хубав арбалет. Арбалет имаш така. Ти виж колко хубава кожина. Чантичка съм си сложил. Да, аз тук сега за ковачница ще оправя място. Много съм сеща. Много хубава, да, знам. Много, значи от мега високо качествена биволска кожа. Да, много добре. Проблемът сега много ми се дояде като такова, като ходих да хора до онази задача, дето с малкия бял трон. Ако схващате, да. Аз разбирам много добре. Сега някой няма ли да ходи да ни... Ковачницата сега ще правим спокойно. Да, ама моля се. Не, само крафтинга трябва. Да. Тук те, триче. В мене са. Ще направим само сграда, ама чакай само малко. Ти моля се... Едно навеще временно, колко да не ги вали, че ще се развалят. Сега аз молба имам към тебе. Отиди ми събир малко материали, защото сега няма материали, няма нищо. Някой друг да иди, аз съм ковач. Не бе, този тук новия, най-новия. Той миньор. Миньор? Коле? Миньор, ела тук. Той миньор, да бе, той миньор. Господин миньор, ела тук да ти дам нещо специално. Стига бутах тебе. Ще ти дам нещо много специално. Разваляха всичко сега. Аз не съм пипал нищо. Само да ви кажа. Аз пипнах. Колко точно съм учил, колко да направя. Нека да види кой на лицарство. Вижте сега, кой има тук сега. Значи, ще ви го кажа така, вие не знам какво правите, вие ги мислите, ама я вижте сега каква бутилка имам тук. Значи, направо... Какво стои, бе? Той за коване, бе, аз много го знам. Да, бе, то за коване. Значи, само дет не мога да го преработя, да го направя за ракия. Остави го за коване, бе. Искам да си направя едно за ракийка. Остави си ето и. Тъй да има ми трябва и за ракийка. Некой да има дърво. Не. Аз я. Отивам за да има малко от дървенце. На база, ще дойде да помогна, ама няма какво да го направи той дърво. Някой брат по-хубава има ли, че нещо аз съм малко сакът. Имам аз. Да даваш батко. Да, батка, ма да. Некой я взе? Некой, то става взе. Изкована с моите ръчки, значи направена от... Айде на мен да ми изковаваш. Ама ми... Когато приключиш тук да преместиш. Тук да преместиш, аз това ще го прибера, да го ни откраднат.
Точно не го ползвахте. Не знаех, защото гледаш и натам. Ама ти като се служат така и трите ползваме едновременно те. Аха. Ясно, бе. Как приключиш ей тук под навесчето? Някой храна халхабер да има? За бабето? Аз бях поставил, обаче някой крадна храната. Ще карам аз. Карай се, иначе не стане. Карам аз, трябва манджа, иначе ще пукнем. Оставаме една брадва тука. Нали уж бил си таков, как се казваше бе, заборих миньор копач, бе. Да, и сега ще горя. Ама, ой, ще ти дам едно нещо специално за копаш, ама да ми го върнеш, че много специално. 3 на 3 копай, 3 блока едновременно. Работи само върху камик. Виж, и тук надолу можеш да продължиш в моята дупка, където направих аз. Пази се, че и сега ще пади всичко след малко. Чакай, че звънят тук. Ого, опасно обаче не ти. Ето го обратно, чакай. Работа излиза. Така, аз възкръснах. Сега, извинете ме за това, обаче съжалявам. Не съм близко. Оха, бе, пако. Всички сте прота, добре